Последният напън вече настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат. Пред цяла вселена на то славен ръд с една смърт юнашка и с една победа. България сега цяла нас и гледа. Тоя връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъне и дърве изчезнаха там. Грабайте телата! Някой си изкряска и трупове мъртви фръкнаха за вчаска. Като демони черни на черни рояк, като урят, стропалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, в едно да се бият живи умрели и въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, кът скали твърди, желязото срещат с железни си гърди и фърлят се с песни в свирепата сеч. Като виждат харно, ще умират веч. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес йощ Балканът, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна като някой ек. От урва на урва и от век на век. Амин. Благодаря ви. Сега ви представям Тотка Танева с песента